Смъшме, хубаво нещо. За по-хубаво въобще не ми дреме, в смисъл сме екипирани. Няма да вали, това съм сигурен. Аз съм с друг панталон днес, защото е по-топло. Аз съм филър панталон. Да. Направо си изтървах за боя. Да. Чакаме да ходим при кучетата. Абсолютно. Мен не се залива свят, един кръг. Аз имам тракера, бе. Еми го е конта, бе. Е, конта ми изпрати, че е дошло. Не ти трябва. Ама не, как няма да няма. В смисъл, 5G няма. Да. Исках ти покажа нещо. Но то снимам себе си, бе, защото така с предна камера. Да. Снимай. Добре. И това е Венко. То спря, бе. Извинявам се, аз обаче съм... Както викаш рижата, то свети там. То свети. Цяло аз съм малко... неграмотен с тия техники. Венко, да го цъкнем. Откъра? Да го изключиш ли? Почваме по тъмно да катерим каите. Да видим какво ще стане днеска. 15 км преход. Добре. Времето е страхотно. Ще видим, ще се върнем всички. Ще има най-вероятно жертви. Обаче не знам какво снимам, честно. Ай, махай се от тук, бе. Да. Това е апартентенство. Абсолютно. Аз са протеинчета. Да, Зарко. и протеин. Спирал ли си го заобщо? Не знам какво става, аз ще тъмно. Не знае какво става. Ето да ти да спре, да гледаш какво снимаш. Е този приятел и от предното видео го има. Коджака е начало на маршрута. Следваме жълто-бялата маркировка. Ми така ли звъни? Ванчето. Добро утро! Катеря чукарите? Вече от рано. От гостито, новогодишното. Да се чуе звукът. Бати боксера, не мога да писам на копче. Абе аз да не рискувам, да не го разваля. Над село Билка, ето го селото. Това село Транак отсреща има гара и това е опция да ходиш на трите кли с влак. Да, точно така. Защото е близо. Това село, Връщане. Удобна връзка. това село там е село, мисля, че Соколец. Транак и Билка. А това са Бате и Любо, нинджата. Шипот. Шипотския, да. Канал на Шипот. Да се абонирате. Това е. Не ден правиш такива призиви. Защо? Аз не обичам. То е едно вид цял да клашър. Не. Да. Даже малко абонаментче, да. Не обичам да правя призиви за абонаменти, защото са много досадни. Знам го като потребител. Който иска, си преценява сам. Толкова да преднал YouTube и всеки знае вече и бутони, и сърчица, и не знам си какво. И е много тъпо да караш някой да се абонира. И просто ако иска се абонира. Ако не иска, не му досажди. Точно така. Айде, продължаваме напред. Тук вече ние, понеже винаги се объркваме. Следваме уж тази маркировка, обаче пътя е нагоре. Ние знаем, че каите са нагоре. Венко, тук сме, бе. Трябва да дойдеш насам ти. Тук се проври. Шапката ми. Закачи му се шапката с дървото. Тук има и едни водопади. Обаче не съм сигурен каква посока са точно. И да не сме объркали пътеката, ама няма проблем. Първият сняг, който докосвам тази година, не бях виждал до сега сняг на живо. Така. Как са моите обувки? Много добре, много съм доволен. Топ са. Баща ми базикаше да сме взели спрей за мечки. Тук няма мечки. Няма мечки, да, тук е ниско, така че мечки няма. Балкана. Мятай. Давай. Тръщам се горе и като шоу във върту ми. Бати кефа. Ще върна малко в втори клас. Сега ще погледнем да видим стравата какво отчита. На тебе си също видно. Чакай, по-напред. Исках да се удари в клоните, за да... Не сме минали.
2 км, бе. Трябва да се върнем на пътеката в момента. Да, връщаме се, че малко се отклонихме. И... Да, изличава ядка. Да, целта беше да избягаме от кълта, но Получи по-лошо. няма такъв вариант, така че ще газим. 1 час точно ходене и сме на билото почти вече към горе Ортака. Аз се вижда през голите дървета. Сме още в горска обстановка. От гората и разликата във времето е коренно различна. Тук духа вятър вече. Е, това е. Получното знаменцето е върх Коджака Я, а после ни чака. Тук ще катериме тази скала. Най-горе ще бъде. Здравейте отново, приятели! Намираме се в подножието на връх Коджака Я. Ето табелата. Тук е самия връх, а в тази посока е вторият по височина, но пък най-трудното изкачване връх Ортака Я. Така че сега се движим в нормално темпо. Как си, бате Любо, добре ли си? Как си, добре ли си? Кой? Викам, как си, добре ли си? Добре съм, все още имам кардио. Ще видим после как ще е зора. Ай, пази го, че Айде! има още. Давай, давай. Какво стана, бе, бате Любо? Паднах. Как така падна, бе? Тук е стъпки и камък. Тук. Внимавай, добре ли си? Не. А, така. Дай, смело напред и внимавай. Айде. Слязохме от Коджака Ята и продължаваме към Ортака Я, обаче аз там е пътеката, обаче аз смятам да мина от тук. Обаче е хлъзгаво, да знаеш. Хлъзгаво е. Ай го, Венко е там, бе. Тук сме, тук сме. Така, ето го Венко. Ето го Мишо. Да, той такова. На Венко му трябваше тека, защото е с пистарки. Общо взето на Венко на преходите винаги има проблем с обувките. Или ги дави в морето, или му се късат подметките. Пътя от ваше ляво се пада, от там дето минава Къдри. Е, тук е пътеката е кална. Да. Ще чупиш. А не можеш? Окей. Оле, Ейнар Брьондален. Кълта е ужасна, аз ще вървам снега, защото нашите обувки не се хлъзгат между другото, аз нямам проблем. Наближаваме следващия връх. Ортака Я. Тук тази отсечка между Коджака Я и Ортака Я е ужасна. Много сняг. Горе в гората, дето не достига слънцето, е заледено. А пък тук е страшната тиня. Още какво ни чака. Това е положението. След малко продължаваме нататъка. Е по тази пътека. Обаче сега отиваме малко на заслонче на барбекю зоната. Студена водичка. Тая вода лятото ни спаси живота. Помниш колко много се... Венко, тук се влиза. Само един път. Да. Това е специално за Бат Станко да види легендарните канелони, ще да кажа, тортили на Венко. Вътре с пуешко, това е лаваш, с краставички и тия сосове какви са? Майонез. Крема сирена Филаделфия. Брутално. Тук е толкова кално. Толкова кално тук изобщо не може да си помислиш да минеш през пътя. Тук е бил стария маршрут Коме Мине, който сега е
през Дъскотна на около 10 км по-на юг от тук. Какво ни чака? Какво ни чака? Най-трудното тепърва предстои. Ще ни се вземе гьона. Да видим. Ще засека време, като стигнем до самите камъни. Ето, още 20 метра и започва бруталната денивелация. Аз само като гледам и ти става лошо. Еми, виж какво е нагоре. Сега правим. Първи път да сега пак. Райцата ми сега е по-тежка. Обаче по-много гърми. Еми, затова се почива, да не сгърми. Да. Най-трудната част от нашия ден днес. Часът е 12:49. Започваме изкачването. Бат Мишо, готов ли си? Как? Естествено. Пачкаме. Венко за пореден път кине напред. Трудно. Търси, където има стълбички. На 4 крака. Тук се пълзи. Ще на върха вече. Изкачихме го, бе. Изкачихме го без почивки. След 13 часа и 1 минута, което означава да сме скачили вероятно за 11 минути точно. Продължаваме тежкото слизане от Ортакая и сме на един емблематичен надпис тук. Друго си е с туристически обувки с Грайфер. Аз миналата година тук се изръсих поне 5 пъти. Венко е с пистарките, както бях аз миналата година. Аз се прибия. Мишо изостава. А? Лифт, да, лифта. Лифта към Дъскотна отива. Аз мисля, че е хубаво да пазим разстояние. Да. Защото да не си подадем някой голям камък. И не само, да не падне един човек и да падне други. Да, да. Айде. Почти слязохме долу. Учкая последната, тя с лекота се взима. Тя нито се катери трудно, нито е някаква такава с денивелация. Има леко изкачване, но тя е финалната вече и след това по черния път към селото. А малко ме плаши тук. Сега, нито знам на къде е пътя. Второ,
Там се чуват някакви звуци. Не знам. Не знам дали трябва да минаваме от тук. Абе. Тук се чуват много странни звуци. Страх ме е да няма волтва дъга. Не знам откъде трябва да мина. Пътя според мен е наляво. Ама не е по жиците. Значи сме надолу. Да, надолу сме. Просто продължаваме. Айде. Остава ни последния връх. Учка я. Тя е най-ниския. Това е най-ниския връх и най-лесен. Той просто се взима за десерт. Опа. Звън. Да. Кари малко. Не. Айде. Започнаме изкачването на Учка я. По леко по-различен маршрут от предната година. Защото малко подсичаме официалната пътека. Но то така или иначе горе ще ни отведе до някъде маркировка. До маркировката и... Но си изтудяваме малко живота тук. Имаш опашка, да. Нещо може да е... Добичък. Да. Айде да кажа да шоу камък. Я да се там заведеш. Има ли кадър? Не. Скъх. Само вижте вятъра какъв е. Машинката се справи много добре този вятър. Еми слизам от Учка я. Венко и Мишо вече са долу. Аз се забавих заради дрона. Мишо, как е? Много добре. Уморен ли си? Да, рекорд, така че всичко е точно. Ренко няма го питам, той машина. Супер съм аз. Да. И аз между другото. Да. Аз сега ще отворим страдата да видим официално до тук как сме с данните. Ами 12,8 км. Долу. Да, 5 часа и 35 минути. Я да видим как е картичката. Къде сме ние? Ого! Ами сега ще ви кажа още колко има. Има. Има, да. Ого! Ще повървим, ама доста ще повървим. Да, ето го селото. Я чакам малко. Да, съм идиот. Ами аз го такова, виж сега. Да, аз при мен е много по... Имаш до малко ти, бе. Е така. Още за малко. Да, искам да снимам. Да. Ето го. Ето горе-долу, Да, ориентировачно, виж. Еми виж, абсолютно най-съща Виж къде сме форма. минали, виж къде сме минали.
Да. Много хубав преход. Да, най-сето форма. Идеално. Добре. Time to take a chance to fly, feeling like I'm 10 feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place to hide.